Румен Стоянов, старши треньор на отбора на Снимишки герои. 24 часа почти след победата над Кюстендил. Първо, честита победа. Вчера не успяхме да вземем това интервю. Беше много емоционално натоварващо за вас края на матча. Но днес бих желал да чуя вашето мнение за двубоя. Един двубой, който така привидно, имайки предвид резултата, леко спечелихме, но имаше един период през първото полувреме, в който бяхме дали инициативата на противника, нещо, което на мен не ми се понрави. След отбелязани от нас гол, 20 на минути, в които Кюстендил така се противопоставиха добре. Ние по-скоро не се представихме на добро ниво, лесно губехме топката, отстъпвахме в единоборствата и това е, което имам като забележка към нашите футболисти. Иначе след отбелязването на втория гол бяхме пълни господари на терена и така можеше да стигне до победителна победа. Така, заслужени 3 точки, но има какво да се желая още. Наистина тези 3 точки са много важни. Ако имахте и шанса да спечелите точка и още 2 точки в Симитли, сега може би ще да гледате по различен начин към челото на класирането. Значи за нас всички точки са важни. Ние искаме да побеждаваме във всеки един матч. Сега с оглед класирането, така ние сме си поставили за цел така да изградим един добър отбор, който при така добро стечение на обстоятелствата в нашия клуб да атакува професионалния футбол. Най-вероятно това няма да се случи тази година, но представянето на нашия отбор е добро, състезаваме се добре с всички отбори, така мисля, че ако не превъзхождаме, то поне не отстъпваме. И това е, което искам да виждам от тези млади момчета, които играят в нашия отбор. Независимо от факта, че по вашите думи няма да атакува тази година и то е много трудно при положение, че се знае каква разликата с Миньор Перник, челото, вие все пак сте в тройката. По-трудно ли е сега да се задържите там, отколкото достигането сякаш до там? Пак казвам, ние общо взето като класиране не сме поставили цел пред момчетата. Не искам да ги обременявам с някакъв допълнителен товар. В тройката при всички случаи е престижно да се класираме, но за мен е важен подхода на всички футболисти към мачовете, настроението в мачовете, играта, това, което показваме. Това нрави ли се на хората и на специалистите, значи сме свършили работа. При нас е витрина за млади футболисти. Ние, така или иначе, има голямо текучество при нас така през годините и даваме път на млади футболисти да върват нагоре. Сега предстоят няколко, не че има леки мачове в тази група, но все пак, особено в следващото гостуване на Банско, е изключително трудно. Започнахте вече да работите по вашите думи за него. Как се подготвяте? Тежък мач ни очаква в Банско срещу един така опитен отбор. Надявам се с много желание и с доста тактическа дисциплина да се справим с матча. Отиваме, както винаги отиваме, за да се поздравим с успех. Какво ще се случи, вече ще видим, но при всички случаи, при едно нормално съдийство и при една добра игра на нашия отбор, не е изключено победим и там. За следващия двубой в игра се връща Мартин Костадинов, който е така едно от ядрота на защитата. Малко пресилено беше изгонен на матча в Симитли. Полезен човек за нашия отбор, много важен за този матч в Банско. А имате ли проблеми в състава с контузени и други наказани? Панталев има оплакване с една така хронична контузия. Иначе другите момчета са здрави. Надявам се и младия Росен Виденов така да се включи вече така нормална подготовка и при него имаше един здравословен проблем.
Здрави сме, отиваме в пълен състав, ще видим какво ще направим. Днес ви намирам тук на двубой на децата на Сливнишки герои в среща с отбора на спортист Своге. Как ще коментирате и нещо, което вече толкова почти десетилетия и повече се занимавате с него? Аз не пропускам мачовете на децата и на юношите. Това е бъдещето на Сливнишки герои, младите футболисти, местните футболисти. Радвам се, че нещата върват в правилна посока. Имаме талантливи деца, което така ни дава възможност така да вкарваме местни футболисти в първи отбор. Факт е, че ваши възпитаници във вчерашният ден един от тях отбеляза един феноменален гол, но и не само това, разбира се, откривате ли вече следващи футболисти, които евентуално тази и следващата година ще влезат в разширения състав на мъжкия отбор? Имаме ние, това е при нас в детско-юношеската школа, това е задачката. Не толкова да се съсредоточим върху резултатите от мачовете, колкото да се съсредоточим върху това да излезат млади футболисти, които да ползваме в първи отбор. Има такива, разбира се, трябва време и се надяваме един ден така Сливница да има доста собствени футболисти в стартовия състав на първи отбор. Преди края на това интервю искам да ви върна към началото на сезона, когато вие сглобявахте селекция за новия сезон и вие казахте тогава, аз си спомням много добре вашите думи, че тези момчета, които започват, никой не ги познава, но почти в края на сезона ще ги знаят всички. Така ли е сега? И в общите линии вече имаме футболисти, които така се утвърдиха от селектираните през зимата, се утвърдиха в стартовия състав. Част от другите пък влизат и помагат на отбора. Мисля, че тези футболисти така се изявяват добре и дадохме път и общо взето стават разпознаваеми. Благодаря много и ви пожелавам успех и в днешния, и в следващите мачове. Благодаря.